Геймър и в днешното видео стигнаме на Brawl Stars, само че топ 5 най-добри броера. И като се замисля, на пето място, аз топ 5 най-добри броера, т.е. топ 5 най-добри супер, т.е. епик броери. И сега ще ви покажа. На пета позиция слагам това е... Чакай, къде? Едгар. Някои хора могат да сложат на първо място, но не. Едгар е на пето. Не мисля, че е толкова силен. И да. Това беше от пета позиция. И накрая ще ви демонстрирам с всеки един герой. На четвърта позиция слагам Лола. И тя е доста добър броуър. И има готини скини, някои готини скинове. Добър демидж бие. Плюс това корнинг гът и бие 2 пъти повече демек. Пуска си ултът и се появява същото като нея. И ти стрелваш и он застрелва. И като застреля с някой човек, но биеш 2 пъти повече демидж. Затова Лола слагам на четвърто място. На трето място слагам Бони и тя е доста силен герой за мене. И затова я слагам на трето позиция. Тя е доста странен герой. Първо това катапулт, зареди си супера и си стрелваш към него с това катапулт. И ставаш така, без катапулт, излизаш от него. И биеш повече демидж и си по-бързо. Това слагам Бони на трета позиция. На втора позиция слагам Лети. Така беше. Ето го Бери. На втора позиция слагам Бери. Доста добър броуър. Не казвам, че е слаб. Е много силен. Уникално силен на Бери. И точно за това го слагам на втора позиция. Къде влязох? Какво става с този интернет? Това го слагам на втора позиция. На първа позиция. Кой може да е на първа позиция? Това е... Стил. Това е Стил. Да. Не се сигурен, това е Стил. Това ми е най-силният епик броуър. Поне аз така мисля. И да, това е беше от това. Това е най-силният епик броуър, който имам. Тоест аз така мисля, както казах. И сега нека да преминавам към кошачета. Както ви казах по-рано, ще търпа на всеки броуър да ви покажа колко си е. Пета позиция беше Едгар. Да го видим. Така. То ако има интернет. Да. Много лаго. Добре. Тихо. Така хора, почнах на края. Много е слаб интернета, да.
Леко по леко се оправи. Добре, край ще бе. Това беше от теб. Силата на Едгара е кемпенето. Беги. Ай, шала. Дай, брат. Много. Така. Да, хора, това беше. Дадени. На кой? На Дрог и на Брок. Можех да видя. А на четвърто нещо, както казах, беше Лола. И да. Навънка бъде. Да, решаме на много купи. Но те са ми най-силните герои. Оле. Ани изглежда много добре. Много лака. Амацитанта ще е супер. Бягай. Ето, както ви казах, кортежница направо. О, гати, много фарта че ми игра от детрани. Като това не ме затруднява. Добре. Не, так. А сега... Еми, добре. Второ място и със слова. И на трето място слагам Бони. Тя още още е най-трудно, защото ми е най-много купи. Но нищо не ни предава. Ние сме най-силните. Много лък. Това е трудно. Добре. Добре, не мога да играм с Бони. Много тежко мисля. На втора позиция Бери.
то нож. Опие. Не казвате най-силно, а опи. Просто опи. Много лагва. О, 14 блинк. Днеска денят. Блинка, нали? Да. Днеска. Как така? Бери, иде. Да ви покажа каква ме сила стара Бери. Искам да съм в класацията с Бери. Трябва да си стана за малко. Добре, айде зареди. Зареди най-накрая. Зареди най-накрая. Но още не иска да я извлезне. Няма да влезне, иска да влезне по-бързо иначе. Добре, правда. По-слаб от Бери. Добре. Мале, какъв тил. Такъв никой не е виждал. Да се прехвърля в фотка. Аз като оставяме на 200-300 кръв, бутвам го и беше много лесно. Добре, ще ми се зареди това. Не. Но лагва. Лагва. Яката лагва. Добре. Перер. И на първа позиция Стил. Последна игра с него. Та видеото ще стане прекалено дълго. Това също така мисля. О, брат. Още лагва, много лагва. Чакай, аз имам Мортис, аз имам и Стил. Май. Няма Мортиса за ме тъпата Джин. Да. Много лагва. О, не. Тук е ръко направих. Спавим просто на всеки. Хора, победих Стил
И надявам се да ви харесва видеото. И от мене, чао, чао. И се абонирайте за канала.